Току-що завърши дискусията за Западните Балкани. Това, което се очакваше днес от мен, всъщност да кажа имаме ли промяна в позицията или не. Аз обаче казах, че аз съм обещал на българските избиратели, на целия български народ, че това решение ще се вземе от парламента и ние като правителство и аз като министър-председател няма да счупа това обещание. Така че въпреки, че имаше наистина големи очаквания и така европейците гледаха да видят дали има някаква възможност днеска да бъде взето решението, аз си устоях на думата, устоях си на обещанието. Другото, което стана, е, че мисля, че много добре комуникирах българската позиция и се надявам, че в скоро време реално българската позиция ще стане европейската позиция и тази европейска позиция ще стане и възможността за напредване, изключване на крайната сделка. Но това, което днес се случи, българската позиция беше непроменена, беше разбрана и сега всички чакат, и европейците чакат, българския парламент да даде крайното си решение. Така че искам тук много ясно да кажа, всичките тези до този момент думи за премиера няма да си удържи на думата, прави задкулисни сделки. Ето, това, което обещах, това се случи. И няма кой, нито отвънка, нито отвътре, да ме накара да счупа обещанието, което бях дал на българския народ. Кога в перспектива, примерно, понеделник? Това вече зависи от българския парламент. Има решение на външната комисия в полза на едно от предложенията. Кога да очакваме парламента да гласува? Понеже днеска това се случи, докато аз бях на съвета, надявам се, че българският парламент ще направи широко обсъждане максимално бързо. Но това зависи от тях. Аз това, което съм доволен, е когато човек устоява българската позиция, се вижда, че има и респект от европейските партньори. Защото хората разбраха, че българското правителство е това, което, когато си даде думата, го изпълнява. Просто това беше затвърждаване, защото всички очакваха днес, че нещо друго може да се случи. Ето, и на Слави Трифанов, и на другите опозиционни лидери, дето се упражняваха в празна риторика, днешния ден е пълното доказателство. Благодаря. Ще има ли до края на френското председателство все пак начално? Както казах, зависи от парламента. Гласува, както е насрочено гласуване за 9 сутринта, може ли да има развитие от това? До края на съвета. До края на съвета едва ли. Но утре, ако вземат решение, се даде решение да се напредне, мисля, че може след това вече да се изпълни това решение сравнително бързо. Но това едва ли ще стане в утрешния ден. Бързо ще речете какво до края на френско председателство? Нека да видим решението утре в парламента. Решението на Димитър Ковачевски, че в сегашния си вариант френско предложение е неприемливо за него и правителството. Това, което той каза днес, е, че всъщност до този момент българската дипломация и българската позиция във френската позиция е наистина това, което винаги сме се надявали да имаме с защитите за Конституцията, с защитите за дискриминациите. И аз предполагам, че е много трудно за него да го придвижи. Но те пък от друга страна, за тях е много важно според мен европейския път на Македония, на Северна Македония, да напредне, да продължи, да стане реален, да се случва. Така че и те имат какво да спечелят, но хубавото е, че нашата позиция беше защитена. Благодаря. Моля ви само, можем ли да кажем, че останалите 26 страни членки приемат предложението на френското председателство? Да, не. Можем да кажем, че не всички разбраха защо френското предложение е толкова важно и за дългосрочното решение в региона. Така че аз съм доволен, че тази комуникация успях да я направя директно и нямаше страна от страните около масата, които да кажат, не го разбирам. Така че тази комуникация беше много важна и факта, че и те уважиха, че българският парламент е крайната институция, която ще взема решение, мисля, че беше пълното доказателство на това, което съм говорил от последните 2 месеца, но всеки някакси
го използваше като политическа риторика и не вярваше, че ние ще удържиме на думата си. Благодаря ви. Рама обаче каза доста остри думи, включително определи нашата позиция като позорна. Е ли редно да реагираме по някакъв начин с дипломатическа нота? За нас най-важното е да си защитим, позицията в този важен момент и не трябва да се поддаваме на различни риторики, защото най-важното за нас е българската позиция да бъде защитена. Оттам нататък обсъждания, коментари трябва да се остават според мен на страни, за да не ни откренат от тази вярна позиция.